С възстановка на древния обичай вдигане на куните в родопското село Яврово, продължиха културните празници Куклен да претворим традициите. Събитието се организира за втори път. Обичаят поставя началото на празниците на Куклен, които тази година минават под мотото да претворим традициите. Тази икона се носи до този празник За здраве и берекет на нашето село. Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Европейския фонд за регионално развитие и Оперативна програма Регионално развитие. За възстановяването на обичая активно взеха участие хора от село Яврово, ръководени от местния свещеник. Този обичай е традиционен за местната общност и носи белега на една древна традиция. Той е описан подробно в селищната монография на писателя Николай Хайтов за село Яврово още през 1958 година. Културните празници Куклен на живо целят да съживят традициите и са своеобразен мост между миналото и настоящето. Подготовката за възраждането на древния обичай за плодородие и по-добър живот започва по-рано. В читалището на селото местната група за автентичен фолклор се подготвя за празника. На възстановката се събраха близо 500 човека от близките села и град Куклен. За да спазят традицията в Яврово, специално за празника се завърнаха и много деца и млади хора, които отдавна са напуснали родопското село. В надвечерието на празника иконите от църквата бяха окичени с градински цветя. Беше спазена традицията църковната камбана да огласи началото на празника. Шествието с иконите тръгна от местната църква и премина през всички свети места и оброчища в района на селото, като се извършиха традиционните обреди, пяха се специални песни за празника. Става някои възрастни и не могат да върват. Беше виж, че гледаха от гръбна. Воскресе из мертвых, светлый Господь поправ. Воскресе из мертвых, светлый Господь поправ. Чрез ритуала хората се помолиха за плодородие и по-добър живот. Възстановката на този обичай има за цел да доближи младите хора до обичаите и традициите на техните деди и да ги направи преки участници в това шествие. Чрез неговото възстановяване се запазва една стара традиция, придобива се нов облик и нов живот на селото. Раздаде се курбан и обредни хлябове за здраве и берекет.
Пипни калинке, да тропниме, да са пука душманине, да са пука душманине, хеми мойне, хеми твойне. православному българскому народу на съпротивния староя. Благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на съпротивния народ. Дай Боже Бог да благослови всички явросци, цялото село, всички близки на тези, които организират този празник, сега и винаги и във веки веков. Амин. Спомням си от младежките години, някъде около 50-те на миналия век. Възрастните хора всички бяха на нивите си. И този, който е там стопанин, приканва тези, които обикалят с конете и казва: пусните и през моята нива да видим. Така хората са оценявали минаването на този ритуал, да е за берекет. Точно това. Ай, Цигате.